тия писма. Тия още от вратата ма почват. Какво става, бе, момчета? О, Жокерче! Как мина почивката? Много добре. Тежък полет, ама остави почивката. Какви са тия писма, оперативки, какво се случва? Тук Роската ни разправя някакви нови номера си научил. Да, няма да ни покажеш нещо. Дай да видим. Бил са апдейтнал. Чакайте, момчета. Аз още не съм се върнал, вие от вратата ма мятате. Я първо ми кажете как върви рубриката и академията. Дайте един по един. Да чуя за академията първо. Не, за академията. Избутахме някакси, не можахме да направим видеята като тебе. На една покер маса ги заснехме всички, избутахме. Гледах я, много еднообразна. Добре, че фокусите бяха добри. Ами ти, човека, рубрика, как беше при тебе? При мен е много добре. Имаме 10 епизода напред, разкривам много интересни техники, ама колегата с академията спекал яко. Не виждаш, пише ти бележки, иска да се връщаш по-бързо. Ако беше се забавил още малко, епизодите ще да замязват на дързо си красота. Ами с магазина, какво става? Има ли карти? Да, вчера направихме много зареждане. Има вече Black Tiger, Arcane, Shadow Master, Killer Bee, Hillians, фул е догоре. Супер, браво, момчета. Само ти с епизодите на дързо си красота малко ме разочароваш, но добре, че пък фокусите бяха добри. Но, момчета, вече съм тук и играта се променя. Сега ще ви покажа един трик, който трябва да се разкрие в следващия епизод на Академията. Много е елементарен, обаче му направих малко подобрение и сега направо пръска. Сега ще ви го покажа. За тебе имам един плик. Искам да го държиш при тебе и да не го отваряш, докато не ти кажа. А за тебе, човек, по Академия имам едно тесте с карти. Взимаш го при тебе. Важно е да отвориш кутийката, да изкараш картите и искам да ги наредиш. От лявата страна да слагаш червените карти, от дясната страна черните, но идеята тук е без да ги гледаш. Просто взимаш картите и както ги усещаш. Ще се справиш, нали? Червена, черна, червена, черна, червена, черна, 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 червена, червена, черна, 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 червена, червена, черна, червена, червена, червена. Много съм добър. Черна, черна. Много съм добър, човек. Добре, да видим как се справя. Доста бързо ги нареди. Добре, много добре. Доста добре. Обаче имаш няколко грешки. Ето виж тук при червените си сбъркал седмица пика, сбъркал си двойка с пътия, а при черните си сложил една червена, която е асак каро. Долу-горе си ги оцелял, но много добре. 1,90%. Хаштага. Сега е време да отвориш плика. Добре? Стига, бе. Гледай, бе. Картите, които няма да оцелиш, са двойка с пътия, седмица пика и асак каро. Как те е предвидел? Добре, момчета, сега ще ви го разкрия. Значи, преди да започнем самия номер, сме взели един лист и съм записал картите, които няма да оцелиш, са двойка с пътия, седмица пика и асак каро. Това беше моето предсказание към теб. В случая картите, които съм записал, нямат никакво значение, вие може да си изберете които искате карти. Следващото нещо, което трябва да направим след като сме подготвили листа, да вземем тестето и да го разделим на черни и червени карти. Разделяме го предварително на черни и червени. Ето така, червените карти и черните карти. И това, което сте написали на листа, т.е. сега взимаме за пример картите, които аз съм написал. Написал съм двойка с пътия, т.е. взимам двойка с пътия и я слагам при червените карти. Следващата карта е седмица пика. Взимам седмица пика и отново я добавям към червените карти.
И в момента търсим Асак Каро, за да я добавя към черните карти. И сме готови. Събираме тестетата, слагаме ги едно върху друго и сме готови да започваме фокуса. Това нещо го правим преди да сме отишли и да го представяме на хората. След което им казваме, че им даваме едно тесте с карти и това, което трябва да направят те, без да гледат картите, е да ги разделят на черни и червени. Примерно от лявата страна да слагат червените, а от дясната страна да слагат черните. Както и Жокерчето направи, раздели ги на черни и червени, но няма значение как се подреждат картите. Могат да слагат, ако искат, всичките карти от тази страна, но ето, разделяме ги на черни и червени. Този трик работи напълно автоматично. Има само едно движение, което трябва да направим, за да може да ги върнем в обратна позиция и да бъдат напълно подредени на черни и червени. Следващото нещо, след като те са подредили картите, какво правим? Взимаме едното от тестетата, като им представяме, че ние взимаме тестето, за да проверим как са се справили. И започваме да гледаме картите, една по една. Виждаме първата карта, която сме записали в листа. Прескачаме, защото продължават още червени карти. Трябва да спрем там, където започват черните карти. Предвижваме и стигаме до първата черна карта, която не е от набелязаните предварително, и това е седмица с пътия. Това означава, че от тук нататък всички карти са черни. Ето така. Тоест взимаме горната част вече, когато сме ги разделили, слагаме една отгоре на тестето, взимаме тестето и слагаме отгоре. И в момента тестето е разделено на черни и на червени карти. И също така виждаме и техните грешки, които все едно те са направили, но просто ние така сме им подредили тестето. Ето виждаме, има една грешка, Асак Каро, седмица пика и двойка с пътия. Това са същите карти, които записахме в листа. Един изключително готин трик с супер силен ефект. Така че препоръчвам ви да го научите добре и, Жокер, да го разкриеш в следващия епизод на Академията. Браво, Жокер! Надявам се да ви е харесал този епизод. Между другото, картите, които ползвах, бяха Зелен Монарх. Утре очаквайте видеото с 15-те избрани от предизвикателството, което ви отправих миналата седмица. Така че, приятели, абонирайте се за канала и ще се видим още утре.